За Литикс, те си знаят. Не играе всеки матч за победа, доколко се получава, ви виждате сами. На този труден терен и на този гъст цикъл, мисля, че трябва да бъдем доволни, защото вече са натрупват доста голяма умора и не е тежко. Какво стана при гола, по който ти отмениха? На кого свалиха на дали? Не разбрах и аз, после в съблекалната разбрах, че и на Божило се свалиха и фал, но така е видео следата, това е свалиха. Благодарим.